Седмица преди началото на сезона във Висшата лига, най-силните прожектори са насочени към промените в нападенията на Манчестър Сити и Ливърпул, към иновативния за Манчестър Юнайтед игрови стил на Ерик Тен Хаг, към амбициозните селекционни планове на Челси и към окомплектоването на все по-солидния и надежден състав на Арсенал. Целият този медиен шум изглежда като перфектно укритие за един отбор и това е Тотнам. Като цяло предвид процесите в останалите клубове, бих разбрал неглижирането на случващото се при шпорите. Но не и когато начело на отбора е в маниачения по победите Антонио Конте. Сега може и да ви звучи налудничаво, но останете с нас, за да разберете кои са 10-те топ причини, и то до голяма степен логични, поради които Тотнам Хотспър може да е скрит претендент в битката за титлата. Започваме на Board the Game. Здравейте, аз съм Ники, вие гледате Board the Game, канала, в който винаги се опитваме да ви представяме различна гледна точка от тази, която ще откриете в 80% от медийното пространство или да кажем в социалните мрежи. Ако това видео ви хареса, както и всичко, което правим, ще се радваме и ще сме много благодарни да станете наши абонати, натискайки бутона Subscribe, така ще ни помогнете да преминем границата от 3000 и да започнем да катерим следващата хилядарка. Започваме с причина номер 1, а тя е именно, че призивите на Антонио Конте бяха чути. Всички добре знаем, че който и отбор да ръководи и таранеца, колкото и добри резултати да постига, дори да има прогрес в изявите на неговия състав, винаги идва един момент, един определен ден, в който Антонио Конте сяда на пресконференция и казва пред журналистите, че нещата не са добре, че той няма достатъчно широк състав, няма достатъчно наброй футболисти, нуждае се от повече качество в състава и трябва ръководството да инвестира. И ако това не се случи, знаем, че се случи на няколко пъти Антонио Конте да напусне дарени отбори, именно защото не беше доволен от ангажимента, което поема чисто финансово ръководството. Ето че този път обаче неговите хем скрити, хем директни послания пред медиите спрямо ръководството бяха разбрани от шефовете на Тотнам и сега той има нужната инвестиция в състава от гледна точка на ръководството. Като тя не касае само селекцията, на която ще обърне внимание след секунди на ново привлечените играчи, но и на факта, че големите звезди остават. Нито Хари Кейн е продаден, нито Хюнмин Сон, т.е. той ще може да разчита на най-класните си, пък и от друга страна най-опитните си играчи и през новия сезон. Така се получава, че след като ръководството удовлетворява желанието на Антонио Конте, в момента имаме един спокоен италянец начело на шпорите, а когато Конте е спокоен, това при всички положения означава и спокойна съблекалния и че играчите ще бъдат концентрирани върху изпълнението на поставените от своя мениджър цели. Причина номер 2 е именно отличната селекция. Тотнам привлече един от топ нападателите във Висшата лига през последните години, като в допълнение трябва да кажем, че той все още е млад, талантлив и има накъде да се развива. Това е Ричарлисон, за когото бяха платени 58 милиона евро на Евертън, подкрепление и в средата на терена, и в Бисума за 29 милиона, и съответно още един футболист на фланга в защита, който обаче може да бъде много полезен и в нападение. Това е Джет Спенс срещу 15 милиона евро. И трима свободни агенти. Клемал Лангле за центъра на отбраната, Фрейзър Форстър като втора опция на вратата зад Юго Льорис и разбира се Иван Перишич. На мен това ми е любимия трансфер на Тотнам през това лето. Перишич като свободен агент, след като именно хърватина преди 2 години беше на път да напусне Интер, имаше дори сезон под найем, ако не се лъжа тогава, в Байер Мюнхен. Когато обаче се върна да играе под ръководството на Конте, Перишич изведнъж се преобрази, имаше основна заслуга за спечеленото от нерадзорите скудето. Двамата с Конте сега се събират. Перишич чудесно разбира какви са изискванията на италянеца и тази комбинация може да бъде много опасна. Така че Тотнам е похарчил около 100 милиона евро, но трябва да приспаднем 31 милиона от трансфера на Стивен Бергвайн в Аякс и това е чудесна сделка за шпорите. Все още се говори и за нови попълнения, така че вероятно селекцията не е приключила, но дори към момента тя изглежда отлична, направена и от Антонио Конте, и от менеджерския екип на шпорите. Осъществената селекция ни води до причина номер 3. Сега вече Тотнам има широк състав, точно такъв с какъвто Антонио Конте винаги обича да работи. Поне към момента на заснемане на видеото, състава на Тотнам би трябвало да изглежда общо взето последния начин. Ясно е на вратата Льорис и Форстър. Тройката централни защитници от дясно с предимство е Серхио Ромеро, но ако Танганга остане в отбора, може и да получи своите игрови минути. Отляво счита се, че ако Бен Дейвис е здрав, той ще бъде титуляр като ляво стоящ централен защитник. Макар и по дефиниция той да е ляв бек, вече показа и през миналия сезон, че точно на тази позиция се справя под ръководството на Конте. Там опция разбира се и новото попълнение Клемал Лангле, както и Давинсон Санчес. Санчес може да играе и като централен в тази тройка, но там с предимство Ерик Дайер, който би трябвало по-често да бъде титуляр. Имаме предвид и Джо Родън, но за него повечето спекулации са, че ще напусне клуба. Имаше информации преди около месец за интерес на Тотнам към Йошко Гвардиол, младият талантлив хърватски централен защитник, но да видим, за момента там няма никакво развитие. Към момента това с централните защитници на Конте. Продължаваме в халфовата линия, премествам се от тази страна. По-често би трябвало двойка титуляри да бъдат Родриго Бентанкур и Ив Бисума, поне спрямо моите скромни познания за състава на Тотнам, като опции разбира се с Оливър Скип, Пап Сар, който се завърна,
след като бе даден под найем през миналия сезон, и Пьер-Емил Хойберг, който също може да бъде чудесна опция, когато, да кажем, Бентакур или Бисума съответно не може да започне в стартовия състав. Часове преди да заснемем видеото се появи информацията, че Тотнъм натиска за привличането на Лукас Пакета, който може да свърши страхотна работа със своята креативност, именно заставайки в халфовата линия, може да играе дори в тройката в предни позиции. Поглеждайки на крилата, Перишич би трябвало да бъде първи избор отляво, с подкрепата на Райан Сесенон. Мат Дохърти има минути дори и сега в контролите, съвсем малко, но дори и в миналото има минути като ляв халфбек, и той също е опция, ако Тотнъм до там е закъс, че трябва да го прехвърли от тази страна. Дохърти за сега много не играе, иначе в приятелските мачове, но все пак би трябвало да е първи избор за дясното крило, когато вече във форма Емерсон получава повече игрови минути, но въпреки това информациите сочат, че Тотнъм има намерение да се раздели с него и му търси нов клуб, а Джет Спенс, разбира се, също би трябвало да получи доста игрови минути точно на този десен фланг през новия сезон. И в нападение повечето неща са ясни. Поставил съм звездичка до името на Ричарлисон, защото, разбира се, той се явява като втора опция зад Хари Кейн, но много често вярвам, че ще виждаме Ричарлисон, да кажем, от дясно, защото в ляво би трябвало да бъде Хюн Минсон. Там съм добавил имената на Бран Хил, ако той остане в клуба, прави добро впечатление в контролите. Иван Перишич, разбира се, може да бъде използван и на тази позиция, че дори ако искате и като централен бранител, много са опциите, които дава Хърватина на Антонио Конте да променя състава, когато е на терена самия Перишич, и то в развитие на мача, без да прави смени, което е изключително полезно. Тези футболисти са носят много голяма стойност. Така че Ричарлисон често може да бъде и тук на място на Кулушевски, ако Лукас Моро си остане в Тотнъм, и той би трябвало да играе именно отясно. Така че общо взето, в момента Конте разполага с състав с поне двама, хайде да не кажем топ футболисти, но силни футболисти. На всяка позиция може да прави своите ротации, когато един излезе от форма да включва друг. Все пак Тотнъм ще играе Шампионска лига, ще има доста мачове, така че към момента състава на Тотнъм изглежда великолепно, а те първо могат да бъдат направени допълнителни промени, например с Пакета или някое друго име, и тази селекция да изглежда още по-впечатляващо. Струва ми се, че Антонио Конте трябва да е доволен от това, което има на разположение в момента. Да, този състав може и да не изглежда толкова гръмко, зрелищно и силно, като на някои от големите конкуренти на Тотнъм, на останалите топ клубове в Англия, но знам, че с достатъчно брой футболисти Конте може да постига страхотни резултати в рамките на един дълъг сезон. А такъв предстои за Тотнъм. Още повече, че италянеца може да разчита на нашата причина номер 4, а именно на едно силно ядро от играчи, което обикновено води и до сплутен колектив в съблекалнията. Да, не трябват много хора за едно такова силно ядро. Говорим за играчи, които са от по-дълъг период от време в клуба, запознати с ценностите на отбора и могат да предадат наистина едно спокойствие на останалите момчета, особено на новите попълнения. Люго Льорис от 10 години в клуба от 2012. Ерик Дайер и Бен Дейвис от 2014 година са в отбора. Хюн Минсон от 2015 година, вече 7 години. Хари Кейн от 2011 година в първи отбор, 11 години. И дори към тези 5 имена можем да добавим тези на Давинсон Санчес, станаха 5 години откакто е част от Тотнъм от 2017, и Лукас Мора част от Тотнъм от 2018 година, вече 4 години. Не са нужни повече играчи. Не си мислете, че едно ядро трябва да е съставено от 10-11 човека, които са от по 5-6-7 години в клуба. Напротив, тези са напълно достатъчно, за да накарат всички в съблекалнята да се чувстват спокойни, уверени и съответно да са насочили изцяло вниманието си върху мачовете, върху постигането на добри резултати, и най-вече тези играчи трябва да осигуряват спокойствието, когато се преминава през трудни моменти, а такива неизменно ще има и за то. Причини номер 5 и 6 са по-банални, но за мен са важни. Разбира се, сплотения колектив винаги би трябвало да осигури допълнителна увереност и самочувствие в състава. Освен от него, сега футболистите на Тотнъм ще могат да черпят тези неща, разбира се, и от своя треньор. Знаем колко рядко можем да видим дори по време на мачове, които не се развиват в полза на неговия отбор, Антонио Конте изглежда объркан и разколебан. А и нека да не се самозалъгваме. През последните години Тотнъм също имаше добри менеджери, добър отбор, добри шансове във висшата лига, в Шампионска лига, но в крайна сметка не стигаше до големия триумф. Най-вече именно заради липсата на увереност, на малко повече арогантност. Вярвам, че Антонио Конте може да осигури всичко това на Тотнъм, особено ако нещата се развиват добре. Причина номер 6 е това, че, както ви казах и в началото на видеото, фокусът в момента е другаде, на медии и на фенове. И поне Тотнъм в началото на сезона си мисля, че в първите 10-15 мача, когато ще покаже реално на какво е способен, дали наистина може да бъде претендент в битката за титлата или просто ще си бъде претендент за топ 4, поне в тези първи 10-15 кръга шпорите ще могат да играят без допълнително напрежение, да се фокусират върху мачовете си, ако са достатъчно добри, да печелят повече точки. Защото сега всички говорят за Юнайтед, Арсенал, Челси, Сити и Ливърпул, докато Тотнъм минава някъде под радара, и до един момент от сезона това може да бъде от огромна полза на Тотнъм. Причина номер 7 е дисциплината и печелившата система на Антонио Конте. Как един отбор да не вярва на треньора си, да не черпи увереност от него и да не го слуша безрезервно, след като знае, че в миналото той е постигнал нужните успехи. Видява, че когато Конте работи с даден отбор,
почти винаги той стига на върха, поне в шампионата. Когато ти имаш вяра в треньора, това означава, че го слушаш за всичко, включително си дисциплиниран, така както Антонио Конте винаги иска да вижда своите играчи на и извън игрището. А тези две неща, дисциплината и печеливща система, водят до постоянство в изявите. Защото нека се замислим, Конте не е толкова успешен в турнирите на елиминация в кариерата си, но когато говорим за първенствата, за дългия маратон от 38 кръга, близо 40 мача, именно постоянството е това, което му е спечелило и на него, и на неговите отбори доста титли. И сега Тотнъм ще опита да изчерпа именно този потенциал, който италянецът носи със себе си в клуба. Причина номер 8. Тотнъм може да се възползва и от промените при своите съперници. Не, че при шпорите няма такива, но сякаш при останалите отбори те са по-значими, защото все пак при Ливърпул и Манчестър Сити говорим за нови звезди в нападението, за нови централни нападатели. Те са ключови във всеки един отбор. Разбира се, при Манчестър Юнайтед нов менеджер, селекцията не върви никак добре. С селекцията проблеми има и Челси, най-вече заради намесата на Барселона. Всички добре знаете за какво става дума и всичко това поражда напрежение. В Челси напрежението винаги е високо, а и от Томас Тухел ще се изискват по-силни резултати от неговия тим през новия сезон на Висшата лига. В Арсенал, да ви кажа честно, в момента не мога да намеря някакъв голям проблем при артилеристите, но да кажем, че поне това са моите впечатления. На моменти на тях им липсва, както и на Тотнъм, достатъчно увереност и те може би отново ще страдат от това. Но все пак така погледнато Тотнъм може да се възползва от някои неясноти при своите опоненти и ако няма своите проблеми и ги решава бързо, то да напредва по-бързо от останалите. Отборът пък и феновете на Тотнъм могат да черпят вдъхновение и от прогреса от втората половина на миналия сезон. Когато Антонио Конте вече бе поставил основите на своята философия за футбола и вече се виждаше неговия подчертан стил в представянето на шпорите, да не забравяме, че те допуснаха само една загуба в последните 11 кръга и така с доста победи стигнаха до влизане в топ 4, а общо в последните 17 мача от всички турнири Тотнъм загуби едва 4 пъти. Иначе в общо 36 мача с Конте във всички натревари победите са едва 21. Казваме 2, това не че е лош показател, но процентът от 58,3 като успеваемост, т.е. постигнати победи спрямо изиграни мачове, е по-нисък за Антонио Конте спрямо това, което сме виждали в кариерата му, защото начело на Челси, Интер и Ювентус, той има процент постигнати победи от общия брой мачове над 60. От друга страна, хората, които симпатизират на Тотнъм и така погледнато, могат да си кажат, те първа предстои още развитие. И за финал, причина номер 10. Тя е може би най-важната. Антонио Конте, серийният победител, човек печелил титли с Ювентус, с Челси, с Интер, човек, който никога не се задоволява с второто място и никога не играе за второ място, камо ли за топ 4. Казвам го, защото това е втория му сезон в Тотнъм. Сега вече и той има роля в селекцията, има достатъчно много футболисти и при тези обстоятелства Антонио Конте, бъдете сигурни, ще впери погледа си в голямата награда. Вече е тотално друга тема дали Тотнъм наистина има възможности, способности и увереност, за да стигне до титлата и изобщо да бъде в битката за нея. Но Антонио Конте, не си мислете, че започва сезона с амбиция. Да, нека влезе в топ 4, в никакъв случай не и самия Конте, защото поне за мен той никога не би поел клуб, който няма шанс за титла. И когато беше без работа и към него бяха отправени оферти, със сигурност той е взел всичко това предвид, за да избере все пак да застане начело на Тотнъм. Да не забравяме, че това е човек, който ни е споделял в интервюта, че когато остане на второ място, в семейството му настъпва траур. И всички са нацупени и никой с никого не говори. И самия Конте просто е човек, когато трябва всеки да избягва, когато срещне по пътя си, ако той не е спечелил и е останал на второ място. Така че феновете на Тотнъм трябва да знаят, че с Антонио Конте със сигурност амбицията е пределно висока. Не ни разбирайте погрешно, не искаме да ви кажем, че Тотнъм ще бъде шампион или че на 100% ще бъде в битката за титлата, но от друга страна искахме да ви покажем причините защо не бива да се чита, че Тотнъм безусловно няма никакви шансове за върха и никакви амбиции да бъде там. А хората, които са озадачени от споменаването на Тотнъм изобщо в битката за титлата от Висшата лига, ще успокоя с простичкия факт, че през миналото лято, преди началото на сезон 2021-2022, казах, че Челси и Ювентус ще бъдат категорични шампиони в своите първенства. Всички знаем до колко успешни в крайна сметка се оказаха тези прогнози. Ако видеото ви е допаднало, не забравяйте да го харесате, да го споделите, да оставите своя коментар и мнение, което с радост ще прочетем и да станете наши абонати. Ще сме ви супер благодарни. До следващия път на Board the Game!